От 12 март Стопанската камера започна едно анкетно допитване до фирмите в страната. Какво показват резултатите до момента? За какво говори бизнесът? От какво най-много се притеснява? Първо анкетата започна на 12 март, преди да бъдат обявени редица мерки, включително и тези, които станаха факт буквално преди минути. Анкетата е отворена и все още попълва и към момента попълнилите и отговорилите на нашите въпроси компании в нея 797. Основните притеснения на бизнеса отразени в тези отговори е, че кризата няма да очуми бързо. Повече от 60% смятат, че последствията, може би има се предимно икономическото възстановяване на нормалния икономически ритъм и на предприятията и на хората, които са заети в тях, ще отнеме повече от година. Друго основно притеснение е, че всъщност проблемите се пораждат не толкова от липсата на работна ръка, колкото от редица други неуточнени взаимоотношения и други проблеми, които най-вероятно с промените и в данъчната и счетоводните нормативни уредби могат да задълбочат липсата на синхрон в работата на институциите и на редица контрагенти по веригата. Голямата основния въпрос, по-скоро, който стана ясен първите дни и част от решенията, които предприема и кризисния щаб и в последствие изпълнителната и законодателната власт, са вследствие на това, че голяма част от работодателските организации и хората, които са заети в активната икономика, виждаха, че над по-голямата част от мерките, които се предлагат, или са закъснели, или са прекалено рестриктивни, но като цяло общото между тях беше, че са не съвсем адекватни. Какъв смисъл казвате неадекватни? Основна част от това, което беше пропуснато да бъде направено на време, беше много по-широка информационна превантивна кампания. Тези неща, които са елементарни и свързани, да кажем, с персоналните ангажименти на всеки един от нас. Дистанцията, личната хигиена, може би ажиотажа, който се създаде в търговските вериги първите няколко дни, беше спокойно, можеше да бъде избегнат с една далеч по смислена обяснителна кампания и още повече хора, които биха могли да вземат отношение по темата, съществуват. Неадекватни в смисъл, може би си има предвид това, че предложения за една или друга промяна в един конкретен аспект не винаги могат да бъдат отразени документално в редица нормативни документи. Дайте ми пример. Например, карантината, задължителната, да кажем, карантина и оставането на хората в къщи принудително, поражда редица въпроси, свързани с трудово-правните взаимоотношения, които те имат. Конкретните им трудови договори, в които ефекта от оставането в къщи, надомната работа, явяването на работното място са свързани пряко с взаимоотношенията с работодателя и някой от тях при конкретни обстоятелства би могъл да влезе в съдебни спорове с това, кой не си изпълнил задълженията по трудовия договор, което може да бъде евентуално прецизирано и отбелязано в въвеждането на тези мерки. Друга част от нещата, които се случва, че сроковете, които са задължителни за изпазването на или друго, особено март месец, задължителни разпоредби с декларациите по ЗДДС, годишните данъчни декларации, биха могли да бъдат също така, както в последствие се и оказа, се говори по тези теми, да бъдат известна степен отложени в срокове. Силно се надявам, част от предложенията, които имаха и нашите членове отговорите в анкетната, чрез начина, по който ние ги обявихме публично, да са стигнали до тези, които са взели решението. Добре, как ви се струва на вас мярката, която държавата предлага да поеме 60% от стойността на заплатите на хората, които са под риск да бъдат съкратени? Ако става просто точно за тези хора под риск да бъдат съкратени, защото няма възможност съответните им компании или организации да поддържат нормалния им работен ритъм, изглежда като мярка, която се прилага успешно в редица други държави и не изглежда като някакво собствено рационализаторско предложение от нашата. Тук би могло да бъде полезно, особено за да се защити работните места в някои сектори, които страдат най-сериозно от настоящата ситуация. Кои са те, освен на туризма? Всички, които са свързани с масовото физическо общуване между хора. Естествено, да кажем, ресторантьорския бизнес и това, което е свързано с пътувания на хора, са най-пряко ощетени. В голяма степен сферата на услугите се би трябвало и вече започнаха първите принеси за преминаването изцяло в една така по-виртуална, по-дигитална среда, което беше в някаква степен и очаквано. Кризата някакси ускори процеса и за щастие поне в това намерихме ресурс да реагираме на малко компании в сферата на услугите в страните на адекватно. В
производството ще страда най-вече, защото там, където физически е невъзможно да бъде спрям производствения процес, особено както става просто там, където има голямо количество от хора, които работят в едни и същи производствени помещения, липсата на възможност да бъде реагирано и да се получи това социално дистанциране, предпазни средства и така нататък, са голям проблем и за тези, които се занимават с тези дейности. Доколко обаче механизма home office, работа от къщи, в момента работиш за голяма част от бизнеса? Виждам редица хора, пишат и в социалните мрежи, че работят активно от къщи, значи поне за част от икономиката този метод работи. Именно услугите, част от услугите спокойно могат да бъдат извършвани по този начин и реално всичкото присъствие на хора в офисна среда, без те да имат необходимостта или наложителността да общуват пряко с клиенти или контрагенти, в момента спокойно може да се извърши от друго помещение, което най-вероятно ще преосмисли за бъдеще живот и здраве, след като отмине цялата тази ситуация медицинска и здравословна и карантина, да преосмисли начина, по който ние използваме пространството и в офиса, и в дома си. Което означава какво? Нов начин, по който ще разпределяме пространствата, в които работим, тотално нова работна среда, тотално нови средства, които ще се използват. Много по-гъвкава, много по-адаптивна, много по-плавна граница между работното и личното. Нещо, което не винаги е много положително, защото за този баланс, който е като клише работа и личен живот, в момента много голяма част от информацията, която ни залива, някакси премахна границата, къде изчезва отговорността на институцията или организацията, за която човек работи и това, което той лично прави. Така че той не, няма да е тотално ново, но ще е доста по-ускорено като възможност, като сегментиране, като начини, по които редица професии, нови професии и нови услуги ще могат да бъдат предоставени без физическия контакт, което съвременният свят, за добро или за лошо, вече започва да го прави. Да, обаче тази криза постави и друг въпрос. Как собствениците на бизнес, работодатели, се грижат за сигурността и безопасността на своите служители? Ето сега задължителните мерки за дезинфекция и всичко това, което трябва да се случва, е нещо, пред което никой не беше изправен до сега и не си беше давал сметка какво ни чака. Това е, за съжаление, част от нашия всеобщ такъв навик да реагираме малко с закъснение на събитията и да липсва превенцията, да липсва профилактиката, да липсва подготовката. Специално за част от моята дейност, това, което аз се занимавам с поддръжка управление на сгради и съоръжения, протоколи и процедури и как се действа при евентуална заплаха от химическа или, не дай си Боже, терористична заплаха, при която има опасност от завърсяване и заразяване, има изградени методи и начини, съответно указания как се действа за една сграда и хората, които се намират в нея. Но част от тези добри примери и практики, включително част от които вече са и предложения, които идваха години наред от европейски институции за навлизането и задължителното им постановяване в нашите сгради, било то публични, било то обществени, като училища, детски градини, болници, едва сега ще се види, че са да били полезни и необходими и можехме да вземем мерки в това отношение, които включват системи за чист въздух, за пресен въздух, системи за противопожарна безопасност, системи, при които може да се получи една превенция към заплаха, идваща отвън. А в момента всички сме в подобно положение. Ситуацията, в която сме налагали преосмисляне на начина, по който са устроени част от офисите, така наречените open space пространства. Фирмите, които се възползваха от тази възможност преди време, сега започнаха да правят и даже далеч преди въвеждането на такива официални мерки от нашите власти. Голяма част от компаниите, които аз поддържам пряк контакт, седмици преди това въведоха системата и за работа от къщи, и за разреден график, гъвкаво работно време, много по-голяма дистанция, много сериозни санитарни мерки, но това, за съжаление, беше в тези няколко изолирани, кажем, сгради, в които е много ясна отговорността на този, който е собственик на сграда, този, който е ползва, този, който е стопанисва, управлява. Там, където е много по-размита отговорността, за съжаление, се движихме с малко закъснение от събитията и примера с нашите медицински работници в общинските и държавните болници изглеждаше като че ли първите няколко дни страдахме от, и те най-вече, от липсата на подготовка за такава кризисна ситуация.